Здравейте, аз съм Цветелина Александрова и уча в ЛМУ, Мюнхенския университет, специалност БВЛ в 7-ми семестър. Много хора не могат да разберат точно разликата между различните предмети, различните икономически предмети, БВЛ, VWL, Wirtschaftspädagogik и Wirtschaftswissenschaften. Те са от една и съща група икономически предмети, но се различават по някои насоки. Например, БВЛ разглежда икономическите проблеми от гледна точка на фирмите и на предприятията. Тоест учиш за работата на отделите в фирмите, взимане на решения, инвестиционни решения, решения за персонал, решения за производство, разпределяне на ресурси и така нататък. Тоест от гледна точка на фирмите и възможността за печалба, развитие и така нататък. Докато VWL разглежда същите тези проблеми, но вече от гледна точка на държавата, т.е. разпределение на ресурсите, на националните блага, на работната сила, брутен вътрешен продукт и така нататък. Wirtschaftspädagogik е почти същото като БВЛ, с разликата, че има един допълнителен модул човешки ресурси. Там имаш, мисля, че 3 семинара или нещо такова. После можеш да работиш в персонал. Wirtschaftswissenschaften е специалност, пак икономическа, но не е чак толкова профилирана от самото начало. Тоест, мисля, че от третия семестър можеш да си избереш дали да продължиш с БВЛ или с нещо като VWL, т.е. учиш като цяло всички икономически науки. Не съм сигурна дали тази специалност има като отделен предмет със следване в ЛМУ, но знам, че има като небен факт за други предмети. БВЛ няма точен превод на български, но е сред една от най-желаните икономически специалности в Германия и се превежда най-близко е до бизнес администрация, макар че не отговаря съвсем точно на специалността бизнес администрация, която е в България. Записал го, защото на мен ми е много логично. Всичко ми е много логично и реално приложимо и мисля, че има много добри възможности за специализация и за развитие в бъдеще. И освен това, специалността не те ограничава да останеш да работиш на територията на една страна, т.е. не е задължително да останеш да работиш и да живееш в Германия, просто ставаш конкурентно способен на световния трудов пазар и можеш да отидеш в която страна си поискаш по целия свят, дипломата се признава навсякъде. Обучението е 3 години за бакалавър и още 2 за магистър, но сега ще разказвам само за бакалавър. Трябва да се съберат 180 кредита за тези 3 години и програмата за събирането на кредитите не е точно фиксирана. До някаква степен са фиксирани предметите в първите 3 семестъра, които са така наречения Grundstudium, основите на всички икономически специалности, като микро, макроекономика, основи на счетоводство, маркетинг, инвестиции, финансиране и така нататък. Предмети, които се учат от всички икономически специалности. Те са си задължителни, са първите семестри и при тях няма кой знае каква възможност за избор или разместване. Но след третия семестър имаш право да си избираш между 2 направления – финанси и маркетинг или менеджмент. И в зависимост от това какъв избор направиш, след това си избираш и предметите, които да посещаваш и насоката, в която да се специализираш. Примерно, ако избереш финанси, можеш да избереш да се специализираш в инвестиционни фондове и да посещаваш предмети при професора, който е в института по инвестиции. Ако не ти харесва счетоводство, може изобщо да не караш нито един предмет по счетоводство. Няма нищо задължително, освен
да събираш тези кредити, които всеки отделен изпит носи. Втората част на следването, т.е. от четвърти семестър нагоре, когато човек вече има възможност да си избере специализацията и предметите, които иска да посещава, които са страшно много на брой, т.е. изборът е много голям. Финанси и маркетинг са двете направления, но към всяко от направлението има различни институти. Има институт по бенкинг, има институт по контролинг и Wirtschaftsprüfung, има институт по Risiko и Versicherung. Може да се специализираш в застраховане, може да се специализираш в банкиране, може да се специализираш в иновативни технологии, примерно в маркетинг и стратегия, маркетингова стратегия, маркетингова психология, инвестиционни компании, инвестиции, най-различно, т.е. към всеки един отделен институт може да специализираш. Но в същото време, като си избереш институт, в който да се специализираш, не се ограничаваш да посещаваш предмети само към него. Можеш и няколко предмета да посетиш и към друг институт, пак в тази област. Сесията тук не се разбира като сесията в България. Когато свършват лекциите, имаш един месец време да се научиш за изпитите и имаш достатъчно много време между един изпит и следващ изпит. Тук лекциите свършват в определена седмица и веднага от следващата седмица започват изпитите. Изпитите може да са директно един след друг в поредни дни или дори в един и същи ден може да се провеждат 2 изпита на куп, така че няма гаранция, че човек ще има достатъчно време да се подготви по време на сесията. Поправителна сесия също няма. Невзет изпит може да се повтори най-рано на следващия семестър, пак в сесията, когато се провеждат и всички останали изпити. През първата част от следването, т.е. първите 3 семестъра, както казах, програмата е почти фиксирана, т.е. предметите, които трябва да се вземат са задължителни и се падат по около 5 изпита на семестър, които се провеждат в края на всеки семестър, последните 2 седмици и се получава така, че изпитите са доста на куп. Тоест може днес да имаш изпит и утре да имаш още един изпит или утре да имаш още 2 изпита. А във втората част от следването изпитите се увеличава, броя на изпитите се увеличава. Става около 6, 7, 8 изпита на семестър. Всеки изпит носи различен брой кредити, така че всеки сам може да си преценява всеки семестър колко изпита, какви изпити и колко кредита да прави. Но важно е накрая общо сумарно да се съберат тези 180 кредита в различните модули. Нямаме курсови работи, нямаме домашни, най-важно е само да се вземат изпитите на края на семестъра. Със всеки семестър броя на изпитите се увеличават и след като няма поправителни сесии, изпита, на който си скъсан, може да се повтори чак на следващия семестър, когато вече се провеждат и останалите изпити, може да съвпадне в ден, в който трябва да се пише някакъв друг изпит или да е по същото време и става много по-натоварено. Да кажем, ако си скъсам на 2 изпита този семестър, следващия семестър трябва да пише още 7, че стават 9 изпита за 2 седмици и това е доста натоварващо. Има 2 изпита, които са ГЛБ, задължителни за взимане. Това са микроекономика и Grundlagen der BWL, основи на BWL, които се учат първия семестър и при невзет изпит могат да се повтарят само още веднъж. Ако те скъсат и втория път, си изключен от тази специалност. Грубо сигурно сме били в началото около
700 човека, въпреки че не мога да кажа точна цифра, тъй като началните предмети се посещаваха от всички, които учат БВЛ, ФВЛ, Вирчавс, педагогик и понякога изобщо нямаше места в залите. Защото ние бяхме така наречения двоен випуск, тук завършиха 12 и 13 клас едновременно и приеха двойно повече хора. И след това имаше доста голям проблем с местата за сядане. И затова не мога да кажа колко точно човека сме били в началото, но след това, като мина тези задължителни предмети, броя на хората се разреждат. Особено като имаш възможност да си избираш определени предмети, които са ти интересни и искаш да посещаваш. Един се избира един предмет, друг се избира друг. Вече потока се разрежда. И личното ми мнение за тази структура на образование се изграждаше в следствие на отделните семестри и години. И мисля, че е доста добро това в началото, когато още не си много ориентиран и не знаеш какво те очаква и не си запознат с всичко в университета. В началото тези задължителни предмети да ти дадат основата и да добиеш представа за отделните направления, за отделните възможности, за различните професори, доценти, за изпитите, изобщо за възможностите на предмета БВЛ като цяло и след това да откриеш това, което наистина ти е интересно и с което мислиш, че може да се справиш по-успешно и по-добре, да си го избереш за по-нататъчна специализация. Аз избрах финанси, въпреки че в началото, когато се записах, мислех, че може би маркетинга ще ми е по-интересен, защото е по-креативен, по-интересен. Установих, че в предметите с финанси и с математика и тези, които изискват логическо мислене, много повече ми се отдават. И избрах да се специализирам точно в рисков мениджмънт, инвестиции и застраховане. Въпреки че аз самата не специализирам маркетинг, мисля, че специалността БВЛ предлага и много добри възможности за хора, които точно пък искат да специализират маркетинг, реклама или иновации, да работят в новосъздадени фирми тип стартъп, unternehmen. Оставам и свободно време. В началото на следването е малко по-трудно с времето, тъй като някои неща са задължителни, като лекции и упражнения и вземат доста голяма част от времето в седмицата, може би над около 30 часа в университета в седмицата се явяват. След това, когато човек вече свикне, може дори да започне някаква работа и да ходи 1-2 дни в седмицата, примерно. Нещо друго да прави или дори ако му се появи нещо важно, може да пропусне няколко лекции или упражнения, т.е. няма никъде задължителни присъствия, отсъствия, предаване на домашни и така нататък. Тоест всичко е на самоконтрол и който успее да си организира времето така, че да има свободно време, ще има свободно време. Ние нямаме задължителен стаж по време на следването, защото имаме достатъчно много изпити. Но аз работя от третия семестър като веркстудент по вътрешна ревизия към една инвестиционна компания. И ми остава време. Първо започнах да ходя само веднъж седмично за цял ден и постепенно увеличих часовете и в момента ходя 2 дни в седмицата и въпреки това ми остава време да уча, т.е. много повече се подготвям и сама вкъщи и посещението на лекциите с времето намалява. За специално отношение към българи от страна на професори или доценти или други са студенти,
не мога да кажа. Ако има такова, може би ще е като цяло към чужденци, но аз лично не съм усетила някакъв вид дискриминация или нещо подобно. Иначе като цяло контакти с професори и доценти нямаме, защото всички изпити са си писмени на края на семестъра. Ако имаш въпроси, естествено, може да си оговориш специален час и да отидеш на среща с професор и той да обясни нещата, които не са доразбрани, но това не е чак толкова честа практика. Единствените два предмета, по които се работи в по-малки групи, са един предмет шлюсел квалификационен, в който сме разпределени на малки групички и трябва да пишем бизнес план на фирма, която ни се задава, която кандидатства по тази програма, студентите ѝ напишат бизнес план и тя, нали, с този бизнес план вече да започне да си развива дейността. И накрая има, нали, финална презентация, която се оценява. Да, това е малкият контакт, който имаме с доцент. И другия е вече преди бакалавърската работа, защото за бакалавърска работа се кандидатства отделно, за да имаш правото да пишеш бакалавърска работа, освен да си взел определен брой изпити, определени предмети към съответния институт, към който кандидатстваш за бакалавърска работа, трябва да бъде издържан един семинар, който квалифицира за писане на бакалавърска работа, който е нещо като мини бакалавърска работа, по-малък текст за по-кратко време. Освен това има възможност бакалавърската работа да се напише и по-рано, преди да са свършили всички изпити, в зависимост от това, от изискванията на всеки институт и сроковете, които трябва да се спазват там. Също така има възможност бакалавърската работа да се напише през ваканцията, за да не става прекалено натоварено в последния семестър заедно с всички останали изпити. Положителната страна на нашата специалност БВЛ е, че след като сме одобрени да пишем бакалавърска работа и след като сме изкарали този квалифициращ семинар, сме освободени от устната защита на бакалавърската работа, т.е. всичките мъки свършват в момента, в който си предадем папката с написания текст. Мисля, че математиката със сигурност помага много, защото повечето изпити имат логически въпроси, т.е. трябва да разсъждаваш малко по-математически, за да се досещаш за нещата. Разликата с немците от страна на ниво по математика е почти нищожна. Може би най-същественото беше, че те бяха учили интеграли още от гимназията, а при нас интеграли не се учат. Но имахме още първия семестър изпит по математика, допълнително упражнение по математика, при които тези неща много бързо се наваксват. И така че не бих казала, че по някакъв начин нашето ниво в България по математика е по-ниско от математиката, която се учи тук и изобщо математиката, която ти трябва, за да учиш икономическа специалност, защото това все пак не е висша математика, а е по-скоро точно свързано с логическо мислене, до толкова ти трябва математическо разбиране на нещата. И мисля, че на който по принцип изобщо не му се отдава математика, би му било малко трудно в някои предмети, особено ако избере да учи финанси. За мен много от очакванията, които имах преди да дойда да уча в Германия и да уча БВЛ тук, в Мюнхен, се сбъднаха. Очаквах, че ще е трудно. Очаквах, че след първата година ще посвикна и вече ще разбирам много повече и ще се справям по-добре с езика. Очаквах, че ще има много голяма конкуренция от страна на останалите. Всичко това до сега се е сбъднало
Съвета ми към тези, които искат да кандидатстват БВЛ е първо наистина да обмислят решението си, да потърсят повече информация за предметите, които се изучават и просто наистина да си обмислят за себе си дали това наистина е специалността, която искат да учат, защото понякога в трудни моменти единствената мотивация, която ти дава сили да продължиш напред и да продължаваш да се бориш е точно това мисълта, че това, което правиш е твоята цел и твоята мечта. Съвета ми към тези, които започват да учат с БВЛ и са се записали е да бъдат много организирани и да си разпределят правилно времето и силите. Най-добрата стратегия за успех бих казала, че е самодисциплина. Искам да пожелая успех на всички, които вече са решили да кандидатстват БВЛ или го учат. И да им пожелая да вярват в успеха и да останат позитивно настроени за крайния резултат и да не спират да се трудят и да полагат усилия, защото дори да не виждат резултатите на своя труд веднага, съм сигурна, че след известно време този труд ще бъде отплатен подобаващо. Казвам се Джули, на 22 години съм, 7-ми семестър, почти завършвам Информационсвисеншафт. Оставам единствено да си предавам практикум с берихтите и съм абсолютно готова с бакалавърското обучение. Заслабнала ми се, виждаш, тук кръгове под очите, а така си се изпила. Тихо пъти там говоря с детето. Ей, значи, ще си хвана самолета, мама, и ще дойда при тебе. На Господ ще ти начиста, знаеш ли колко хубаво ще се оправим. Трябва да внимаваш какво ядеш, не ми харесваш, гледай кожата ти на какво прилича.